Миналата година в нашата поредица Истории за здраве десетки наши зрители откровено споделиха за пътя до изцелението от различни заболявания с помощта на природните средства. Проследихме личните им трансформации от хора с множество заболявания до напълно излекувани. Разказахме ви за жена, която излезе от водовъртежа на диагнозите и се отдаде на пътешествие. Срещнахме ви с майка, която напусна столицата, премести се по-близо до природата, за да подобри здравето на своите деца. Днес даваме ново начало на тази поредица с един салса танцор, който след работа на кораби в Индийски океан избира да се върне в България. Как Атанас Андреев се възстановява след тежките часове тренировки, разказва Жени Попова. Той танцува откакто се помни. Роден в семейство на балерина и музикант, Атанас Андреев твърди, че танцът го е открил още като дете, а вече 15 години е хореограф в школа за латиноамерикански танци. Танцът от малък ме е съпровождал в живота ми. Към салса. Салса най-напред ме грабна като музика. Тази енергичност, темпераментност и тази жизненост, която се излъчва от музиката. И след това танцът. Тоест да възпроизведеш музиката чрез тялото си, това е красотата, която ме облада, която ме завладя. Преди да се потопи изцяло в ритъма на салсата, Атанас е бил фитнес треньор и диетолог. Танцувал е спортни и български народни танци, а хобито му е отново свързано с физическа активност. Аз като професионалист се нуждая от такава подготовка, допълнително физическо натоварване извън залата, балетен екзерциз, който е в основата на всички танци и други физически упражнения. Лично аз като едно от хобитата ми е калистеник. Това е натоварване на тялото чрез собствената му тежест. Точно когато работата с школата по танци му потръгва, Атанас рискува и решава да замине далеч. Аз получих предложение за работа в чужбина, в Индийски океан, на пътнически лайнер, свързан с танци. На корабите изкарах 6 месеца. Там е всичко под час, по график, грубо казано, като в казарма. Тоест, ставаш, закуската ти е в определен час, обяда, вечерята, репетициите, преди това шоата, едно или две на вечер. И това е всеки ден с екипажът на целия кораб си в пълна синхронизация. Тоест там нещата винаги са стиковани до секунда, за да може както всичките гости на кораба да се чувстват окей, така и корабът да поддържа своето разписание. За мен това беше голям опит. Опит както за работата с хора. Това много ми помогна след това, когато се върнах тук в България и продължих след това в школата. Били сме в Бразилия. Там сбъднах и една от мечтите си да тренирам капоера на брега на Атлантическия океан с бразилец инструктор. Запознах се и с бразилската култура, с бразилското джу-джуцу, което отскоро е и новата ми страст, плюс допълнение към цялата ми физическа активност. Били сме и в Куба, всеки ден бяхме на уроци, палмите са красиви, вятърът е топъл, но въпреки това. Аз съм от един хубав южен град, Хасково. Улицата, на която съм израснал, е пълна с лепи и особено юни месец целият квартал се изпълва с миризмата на липов цвят. И когато съм бил навън в чужбина за по-дълго време, винаги съзнанието ми е търсило някаква асоциация с родното ми място. Там на корабите разбрах, че аз не съм много завън за чужбина. Хареса ми това, което правя в България и не винаги парите са всичко. Тоест, вижте, всичко е живот. Живота е приоритети. Доволен съм от това, което
като приходи ни носи школата, но съм доволен и от това, което получавам. Чисто, ако искате, и душевно. Когато е извън залата, Атанас прекарва времето с дъщеря си, а това често се превръща в още една кардиотренировка за него. Дъщеря ни е на 7 години и тя е, като всяко дете, много енергична. Обича да играе, особено като отидем в парка и се казва: тате, хайде да играеме на гоненица. И ако преди това съм имал и физическа тренировка, кондиционна преди това, увеличавам просто кардиото. В свободното си време обичам да чета или да гледам някой филм. Тогава бих казал, че нито ми се говори толкова много, нито ми се слуша музика, понеже и съм приказал достатъчно. Около 6 часа на ден отиват в физическа активност. Но крайна сметка, всяко нещо иска своята цена. Динамичният начин на живот на Атанас започва да се отразява на енергията и тонуса му, а почивката не винаги е достатъчна за възстановяване от ежедневното натоварване. Не може само да изискваме и да искаме от тялото да взимаме. Той е съвършен механизъм, може да се самовъзстановява, саморегулира, но ако му позволим това. Неотдавна една наша ученичка ме запозна с шуслеровите соли. Те са на хомеопатична основа и не са така агресивни към тялото. Първата ми среща с тях беше пролетно-летния сезон. С тях така полекичко го преминах. Приемам спортната комбинация на първо време 3, 5 и 7. Като трябва малко да бъда по-конкретен, тройката, това е желязото, и което в организма повишава хемоглобина и усвояването на кислорода. А петицата, това е шуслеровата сол, която дава сила, калий, и калият е един от основните електролити в тялото и на клетъчно ниво. И седмицата, магнезия. Всеки, който се занимава с спорт, малко или много вече познава този микроелемент, необходимо да се приема като допълнителен елемент. И в случая мисля, че чрез шуслеровата сол по по-леки естествен начин ги приемам. И както споменах преди, приемам и девети номер, натрий, който просто да нормализира киселинно-алкалния киселинен баланс в тялото ми и предотвратяването на мускулната треска. Дори след това, като съм ги спрял, тонусът продължава да е на лице. Целта ми първо е да бъда жив и здрав, за да мога естествено да осъществявам мечтите си. Те са моята движеща пътеводна светлина напред.